Добре дошли отново. Вие сте с Радио Фокус навън. Вали приятно, макар че не се вижда, но се чува. На гости ми е Веселин Димитров и говорим за 2021 година. Тази така скорошна и така, но също така далечна година. Следващата категория е песен, която още слушаш от тогава. Имаш ли много такива? И гледайки Spotify списъка си, май не. Но тази със сигурност е такава. Която е The Beachland Ballroom на Idols. Точно така. И тук историята, че аз всъщност не съм много голям фен на Idols. Някои от нашите общи приятели, Николай, Ивайло от Gin Monic са ултра големи фенове. Аз тази група малко ми беше встрани, но пък озовайки в Ню Йорк през есента на 2021, те случайно имаха концерт с Йоана, друга наша обща приятелка. Решихме да отидем на-там и леко се заплеснахме, защото и двамата не бяхме чак толкова убедени, че трябва над секундата да започнем да отидем с началото на концерта. Заплеснахме се в някакъв тайландец, пък докато се разходиме, пък изведнъж някакъв бейсболен стадион. Красив тайландец. Красиво, сготвен тайландски ресторант. Да, всички сте заплесни в просто един красив тайландец. Това също се случва. Красиви тайландци, да, сигурно си има, да. Да, имаше едно бейсболно стадионче, където изведнъж гледахме бейсбол и в някакъв момент влизаме в залата и точно гърмеше тази песен. Светлините бяха страхотни и беше толкова красиво и невероятно преживяване. Целият концерт ме отвори за тази група, защото наистина човек, видели ги наживо, аз мисля, че след това 3 месеца не спрях да ги слушам. И от тогава насетне и тази песен си я пускам сравнително редовно. Да, по принцип не бих очаквал ти да си супер почитател на Idols. Така доста агресивна група. Ти не си такъв човек, ти си мек човек. Но в добрия смисъл на думата. Избрал съм най-меката им песен. До голяма степен това е тяхната версия на балада или валц, както е реално името може би подсказва. Аз пък така с нетърпение чакам също да ги гледам на живо. Купил съм си билети за края на годината и е крайно време. В Англия е така доста трудно да се доредиш. Предполагам, че в Щатите това е доста по-лесно. Да, британски групи много лесно стигаш до тях. Да. Докато в Англия е голяма борба за тия билети, ние бяхме на опашки, чакахме и всъщност наш познат успя да се уреди да ги купи. Ние ги купихме от него някаква така няма ситуация. ли черен пазар? Има, но ние сме бедни. Не, защото аз имам окей, това се случи от преди 15 години, но веднъж щяха ме арестуват в Лондон преди един концерт на Джеймс, където просто си купих билети от един човек и дойде един полицай, който каза, какво става тук? Какво правиш? Да, а пък веднъж на един концерт на Травис в Глазгол, просто някакъв пич, който явно беше спечелил билета по радиото и дойде и ни ги даде на мен и на Ники Александров, митичния радиоводещ. Обратното на неймдропинг се случи. Да. Ние с Ники много ходихме по концерти едно време. И просто ни даде някакви билети, които струваха примерно 27 паунда и ни ги даде за по 10. И ние мислехме, че излъгал, но си влязохме. Не само влязохме, след това при код успяхме да влезем бекстейдж и да си говорим с групата. Уникално. Просто казахме, ние сме от България, пуснете ни. И ни пусна. Вау. Да. Хубава история. Аз така успях да взема за Фолс предния ден билети, което беше голям шок за мен и също така последно очаквах, че няма да стане, но се появиха някакви билети и ни бяха такива утре концерта, давай, взимаме и отидохме. Така че понякога се случва, ама като цяло трябва да си готов да плащаш доста. Песента, която аз избрах, която още слушам, е всъщност песен, която открих 2002. Тя беше в същата плейлиста, която ти визираш, моята за 2002 най-слушана, която е 17 Going Under на Sam Fender. Втория ни артист от Нюкасъл за днешния епизод. Очевидно 2021 била топ година за джорлитата. Страхотен. Повечето фестивали, не знам дали слушателите знаят, но големите фестивали си пускат лайвстрим от тях на живо, което е страхотен бонус. И мисля, че Coachella го правят. Rock Werchter, един от моите най-любими фестивали, го правиха. И аз миналата година се прибрах вкъщи след един тежък работен ден, юни, и си пуснах Sam Fender на Werchter, примерно в 6 след обед, с една бира в ръка. И беше толкова чудесно преживяване. Да. Страхотен пич. Гледаш го лайв, без да се буташ с някакви миризливи хора. Не се взимаш най-доброто. Аз честно казано, и това е причината да я открия 22-а, съм така малко предубеден към Sam Fender и въобще към хубавия град на Нюкасъл, тъй като и това е нещо, което
може би хората, които са поживяли малко в Англия или въобще, които се интересуват повече от английската култура, могат да разберат, а именно така наречената лад култура, която е, как да кажа, много тясно свързана с футболното фенство, макар че аз съм футболен фен, не мога да ги понасям и да ги дишам. И, например, това са хората, които до ден днешен продължават да слушат първите албуми на Arctic Monkeys, така religiously. Тези хора са и огромни фенове на Сам Фендър, особено в Нюкасъл. Предполагам си гледал неговите концерти в родния му град. Той излиза с екип на Алан Ширър, с китара с цветовете на Нюкасъл. Въобще цялото нещо е толкова лади, че аз направо съм готов да си върна храната в собствената си уста. Обаче, не щеш ли, както понякога става, нещата, които не искаме да харесаме, ни харесват. И това прече, когато почнах да го слушам и се слушах в текста му, всъщност наистина невероятен текст. Това е нещо, което най-много ме притегли, защото музиката е, нека не се лъжем, имитация на Брус Спрингстин, поредната след Killers, сега и сам Фендър преработва Брус Спрингстин, но текста за неговото детство в Нюкасъл, за такива много момчешки тързания, които съм сигурен, че всички ние сме минали през тях. Например, как ти си искал да удариш някой, но не си имал смелостта да го направиш. И колкото сме глупави мъжете, 20 години по-късно продължава да си мислиш, че трябва да го цапнеш. И въобще тази песен адски много ми въздейства. Да, просто първите думи от текста наистина веднага те хвърлят в нея. Абсолютно. Така чудесен избор, Владо. Поздравявам. Благодаря ти много. Ами, слушаме го вече. Idols и Sam Fender.